Уважаеми зрители, решихме на днешния ден да направим едно предаване, посветено на българската храброст. Защото това, че живеем в смачкано време, не означава, че трябва да се държим като смачкани хора. Ние не сме втора ръка хора. Вярно, претърпели сме големи трагедии, живеем сред големи унижения, но ние сме имали своята чест и слава. Днес нашето студио ще бъде една истинска светиня, автентичното знаме на първи пехотен полк от прочутата първа пехотна Софийска дивизия. Искам да ви го покажа. Под това знаме са загинали хиляди хора. То е участвало в Балканската война, Междусъюзническата война, в Първата световна война, минало на марш по улиците на превзетия Букурещ. Под такива знамена почти 200 хиляди българи са оставили жена и деца, дом и семейство, кариера и живот, за да загинат за нас и родината си. Те с кръвта си са ни дали правото да имаме чест и слава и днес. И са ни завещали един завет, както се пее в един велик марш. Един завет оставили са нам дедите, завет написан с кървав меч. Деца народен край, пазете си земите, отблизо и далеч, отблизо и далеч.